Dacă pe frecoami, Jongo. Mečka, kuda ješka, tu pa za naši ste prizna. E to ăsta, mă-i scuții de... Fii mea statica! Mecica! Mecica, broi ghi cum beli să se din povece! Discoteca li si vei, Peciu? Peciu! Bravo! Petlo! Bravo! Petume! Bravo! Как ще го видиш? Аз ги знам тъчвите на Изус. Да. Кой в коя минута е, нали? Е, Кире, дай ми долу и допълни да се кучите. Папо! Папо! Маса ми той. Какво ще го измиеш, а те бом яло? Да върви! Браво, бе! Да, нормалки! Браво, бе! Стам, бе! Ясно!
Prendi, stai. Bogi! Ah, da, da! Sred, sred! Bravo, bravo, bravo! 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 Петьо! Миш, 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 там до колата! Всеки до човек! Добър вечер, уважаеми зрители на Близо ТВ. Съжаляваме малко за закъснението, но покрай тези финали тук виждате и остатъка от финала. Все още по терена, така че трябваше да се вземем с организацията. Извиняваме се още един път за закъснението, но ето вече сме на линия, за да ви предложим коментар на зрелищната битка от група Б на Mini World Cup 2014 между отборите на Испания и Холандия. Испанците, за тях се състезават тима на Помари и Антилопите, които са с бяло на вашите екрани. Докато холандците ще се състезават в зелено. Матчът стартира преди 5-6 минутки вече. Главен рефер отново е Богомир в мечката. Отново, аз си спомням, Сира. Невероятният рефер спасил не един-два матчето по тези терени. Среща вече започна. Набързо и двата състава да ви ги споменем. На вратата за Пломария е Виктор Стоянов, пред него с номер 23 е Кирил Димитров, Станислав Данков е с номер 3, Петю Атанасов е с номер 5, след това е Николай Райчев с номер 27, а с номер 10 е Кристо Стамбулийски. Но ето човека покрай топката, това е Стамбулийски, всъщност няма номер на екипа си, по принцип играе за сети, така ще го запомните. Александър Христов е с номер 17. Кирил Димитров с номер 23. И Иван Начев с... Не мога да видя в момента номера, 18. В момента е резерва за Конопица или Холандия. На вратата е Валентин Тончев, ново попълнение в стала на Конопица, който ще се състезава сега на следното, и обаче резултатът е току-що открита от състезателят без номер Христо Стамбулийски. Невероятно попадение на Стамбулийски видяхме. Да продължим с състава на Конопица. Та на вратата е Валентин Тончев, преди него Евгений Найденов е с плотника, който виждате.
на вашите екрани. Сега Киро Димитров се бори с него. Христов с, комбинира с Стамбулиски. Нов изстрел на Стамбулиски. Почти видяхме втори гол. Негов. Сега Киро Димитров загуби топката. Да продължим с брат Ставата. На вратата е Валентин Тончев. Евгений Еденов е с потника. Тъй като момчетата от Конфица нямат номера, ще трябва да ви казвам, когато някой играе с топката. За да ги разпознавате и вие, Киро Димитров сега. Пас за Начев. Начев опита да върне на Димитров, пресече обаче чудесно найдено в топката. Сега Начев се пребори страхотно и опита удар. Димитров изпълни. Стамбулиски опита да премине през няколко, сега Найденов воде. Опита комбинация с Ангел Голашки, без успех, и сега Мики Речев в атака, блокиран от двама. Това са Георги Вълков и Константин Неращиев. Сега и Светлин Енезлиев играе с топката. Голашки опита удар с глава. Киро Димитров комбинира с Александър Христов. Тръгва напред Христов. Комбинира с Стамбулиски. Ударът на Димитров е отразен от стражът Валентин Тончев. Волков. Палят на Райчев. Тук, ако нашите зрители не са запознати с правилата, шпагатите тук се наказват с нарушения и често и с жълт картон. Енезлиев. Найденов. Найденов спряхал с нарушение. Сега Енезлиев между трима. Подмуши някак си топката. Пита удар и Светлин Енезлиев изравнява резултата. Един на един. Отлична атака. Енезлиев първо през трима. Подмуши някак си топката. Пусна я за главашки, който му е върна. И той я добута в вратата. Пазена от Виктор Стоянов. Стамбулиски. Райчев. Димитров. Димитров опита удар, блокиран от Найденов. Това си съдява, да не се като на световното. Димитров ще изпълнява. Стамбулиски. Залага Стамбулиски, че ще бие. Мина наред през трима. Енезлиев извърши нарушение срещу него. Да видим дали бързо ще изпълнат испанците. Стамбулиски може би ще изпълнява директно. Трима стена за холандците. Да, изпълни пряко и в стената. Се отби в крайна сметка удара на Стамбулиски. Неращиев не успя да му отнеме. Димитров, Райчев. Извършил е нарушение. Райчев срещу Енезлиев. Топката на кой? Виждаме, че изпитва бока. Енезлиев. Ето, това е истински фейрплей. Така трябва да се играе. Преса видяхме на испанците и от страна на Александър Христов, който принуди Тончев да изриде топката в тъчи. Отново испанците владеят. Димитров пита да премине през Енезлиев, без успех. Сега бързо Енезлиев подаде към Мерещиев, който опита удар, който за съжаление на холандците премина в страни от вратата. Райчев се понася по крилото.
доста терен спечели и опита да пусне пас към Христов. Без успех и нова контра е Незлиев отново с Мерещиев комбинира. Опита удар Константин Мерещиев. Ако Незлиев бе спечели още 2-3 метра по-напред, можеше да засече тази топка и да стане нещо интересно. Виждаме смяна. Станислав Данков се появява в игра за Испания. Заменил е Христо Тамбулиски. Състава на холандците доста къста, нямат смяна, докато виждаме Испания е с цели 3. Хората! Райчев и Димитров комбинират. Отново Райчев в топката. Пита да пусне към Димитров. Без успех. Отново Райчев към Данков. Пропуска към Начев. Начев опита да намери Христов. Добре. Комбинираха двамата. Все пак там Вълков подложи крак и изби топката. Невероятен номер сега на Станислав Данков. Премина доста близо до целта. Вале, имаш тук от 2-1. 11 минути остават до края на първата част. Много интересен двобой. Наблюдаваме. Енезлиев ще изпълни тръщото подаване. Търси Найденов пред. Христов не успява да владее тази топка. Точ лови. Енезлиев. Търси с поглед твой съотборник. Опита да намери. Мерещиев отпред. Данков обаче го надскочи. Сега Кирил Димитров. Е спрян отново от Енезлиев. Райчев. Комбинира с Димитров. Отново Кирил играе топката. Рака имаше тук, наистина. Видяна от главния съдия. Христов и Димитров са зад топката. Остана в крайна сметка Димитров. Дали ще има пряко стрел? Кирил Димитров, между другото, е един от големите таланти, излязъл от школата на Левски София, но за съжаление контузия го отказа от професионалния футбол и сега състезава за тима на Палмари и Антилопите в столична лига по мини футбол, където Антилопите се борят за защита на титлата си от миналата година. Конопица пък се състезава в бизнес лигата, която Българска асоциация по мини-футбол, разбира се, организира. Сега Мерещиев опита да преодолее Виктор Стоянов. Много добре излезе стража и предотврати гола си. Все пак нарушение за Конопица. Енезлиев стреля в стената. Данков. Отново Испания в атака. Христов. Виждаме в игра и Петю Атанасов с номер 5. Се завърнал в състава. Райчев бори се там с главашки, наскочи го. Високо дигнат крак имаш тук, но... Вълков комбинира с Найденов. Връща му Найденов топката. Ангел главашки не успя да засече тази топка. Хубаво центриране на Вълков видяхме. Стоянов ще поднови играта. Райчев комбинира с Христов. Петю Атанасов стреля! И това е нов гол. Петю Атанасов прави резултата 2-1. Страхотно попадение на Атанасов, отново малък ъгъл, но пък много точен изстрел. Бързо губиха холандците воденето на топката. Данков. Добър пистрел на осмицата на испанците.
това не е Андре Синиесто. Райчев стреля! Отличен рефлекс на Тончев на вратата. Сега Енезлиев изчисти по-странното центриране. Гол майстор Атанасов промуши топката някакси и нарушение срещу Христов от страна на Георги Вълков. Георги... Не Вълков, разбира се. Георги Милков е фамилията. Обърках се, защото има брат близнак, който се казва Вълко Милков. Двамата по принцип с залата за Конопица. Лише намеса на Георги Милков. Райчев. Христов сега, пресиран от Енезлиев. Отличен пас за Христов. Добре пое топката с левия крак и след това нанесе удар с десния. Безуспешно обаче не намери целта този хубав удар. Главашки. Нова атака за Холандия. Мерещиев не успя да достигне. Стоянов комбинира с Саранчев. Апанасов и Данков комбинираха. Отново топката е в Данков. Сега Райчев. Тръгва напред с нея. Няма кой да го бие там. Намери Христов дясно. Топката да подаде в центъра на Апанасов. Хубава меса на Енезлиев защита. Главашки. Пресечена е подаването от Данков. Сега 3 на 2. Христов. Отлично. Топката стигна до Данков, който не успя да намери цата. Хубава намеси на Тончев. Райчев. Христов. Отличен удар. Сега профучал в страни от вратата. Тончев подновява, подавайки на главашки. Той търси Найденов. Тъч. Райчев. Отново Райчев. Христов. Топката да премене покрай Незлиев. Хубаво намеса защита. Райчев и Христов комбинират. Сашо е мокче на хапа комарите. Райчев. Атанасов. Отново Райчев. Христов Тамбулиски се завърна в игра. Замени Александър Христов. Атанасов. Не успя да премине покрай главашки. Найденов. Търси напред Мерещиев. Той владява. Срещу него е Данков. Хубаво го премина Мерещиев и стреля. С левия крак опита Мерещиев. Хубав удар. Не оцели обаче очертането на вратата. И сега Стамбулиски отляво. Преминава през главашки. Милков го бие. Енезлиев помогна топката да бъде отнета. Нарушение е за Холандия. Георги Милков ще изпълнява главашки. Днес отсъства и голямата звезда на Холандия и Конопица. Голмайсторът Стилян Стойчев, който е и капитан на отбора на белите екички, в които се дават част от мечетата на Конопица в английска неделна лига. Те се дават в премьер лиг от този сезон.
Комобица всъщност е сборният тим на Версо Травел и белите кички, които се състезават в премиерник на английска неделна лига, но са решили да направят общ отбор, който се състезава в бизнес лигата. Доста успешно се борят на двата фронта. Тончев сега търси с далечен пас напред Смиращиев. Той няма как да достигне до тази топка. Райчев. Атака за Испания. Стамбулийски. Блокиран от Милков. Райчев. Опита удар Райчев. Без успех. Две минути, по-малко вече от две минути до края на това. Много интересно. Първо полувреме. 2-1 за Испания. Много напрегнат забой. Качествен, разбира се. Изпълнен с красив футбол и фейрплей най-вече, което е най-важното. Трябва да се забавляват на терена тимовете. Все пак е световно първенство и всички трябва да са в ритъма на самбата. Включително и реферите. Неточен пас за Стамбулийски, който няма как да достигне до топката. Тончев. Подновява играта. Опита да намери напред Найденов. Без успех. Сега обаче топката мина в половината на Испания и неточен пас на Георги Милков. Енезлиев. Опита да върне на Милков, обаче той не тръгна към тази топка. Търсен бе Стамбулийски този дълъг пас, но Главашки с добра намеса в защита. Киро Димитров и той се завърна в игра. След като пълът почина край страничната линия. Райчев без топката, но това е всичко за първото полувреме. 2-1 за Испания и време за отдих и тактически указания за двата тима. Няколко секунди почивка за двата отбора. Вкарам бутсе на терен, че вкарам бутсе на терен. Имаш и пратка за мен. Ало, остава. Аз казвам ли ти не легаш? Той карти да ме купиш за това. Малки попи. Мечката приканва двата тима да вземат позиции за началото на втората част. Испания. Резултатът е 2-1 за Испания и те подновяват играта с тъч и отново фейрплейски връща играта. Връща топката на Холандия. Главашки. Тръгва по крилото, отлично блокирано от Данков. Виктор Стоянов пуска пас към осмицата Мартин Марков. Той комбинира с Кирил Димитров и не точен удар на Димитров. Малко не достигна на тази топка да срещне мрежата. Тонче сега ще хвърля аута. Комбинира с Найденов. Найденов добър двоен пас. Сенезлиев. Удар там и каква намеса на Станислав Данков в защита. Пред погледа на Константин Ръчев успя да чукне топката. Димитров сега опита с шпага да достигне топката. Без успех. Отново Тончев. Стамбулийски се намеси защита. Главашки. Добра намеса на Александър Христов в отбрана.
Георги Милков. Отличен удар с глава на Мерещиев. Малко не му достигна на целта. Испания в нова атака. Христов срещу него Милков действа много добре и успява да спечели странично подаване. Енезлиев опита да намери Мерещиев отпред без успех. Сега Кирил Димитров пресираше Тончев. Главашки тръгна на рейд, примерно през двама, но Данков го спря. Стоянов за Кирил Димитров. Стамбулински. Марков. Милков му отне. Хубав пас сега назад за Енезлиев. След това Енезлиев му успя да намери главашки отпред. Стамбулински. Христов. Данков. Стамбулински. Христов. Енезлиев го пресира. Стоянов. Опита комбинация с Енезлиев. Христов. Добре, действа Енезлиев срещу него, но извършва нарушение. Бързо изпълниха испанците Кирил Димитров. Уверена Димитров. Спасен от Тончев. Димитров опита директен изстрел и това е гол от Тубов Уверена. Кирил Димитров. Изненада, стража на Оландия. Димитров. Много добро изпълнение на ъговия удар и 3 на 1. Енезлиев. Начев е в игра. Енезлиев. Найденов. Мерещиев. Влашки. Комбинира с Милков. Той му връща с едно. Отлична многоходова комбинация на Холандия. Милков намери в центъра. Влашки, който не успява да владее. Арен. Двамата съотборници в тима на Испания се удариха взаимно. Александър Христов и Иван Начев ще има нужда от лекарска намеса все пак. Доре! Доре! Доре, за днеска! Какво му стана на Джунгур? Много не знам, бе, Саши. Виждаме и Степена вежда. Дръж го да не припадне! Умирава. А къде се удари, бе? Тъгов удар ще има. Мерещиев ще изпълнява. Саше, добре ли си? Изпълни Мерещиев ъговия и подаде към Георги Милков, който не успя да нацели топката, но не успя да нацели крика на Никия Нечев. Найденов опитва да с техника да премине покрай Стамбулиски. Ти, Сашо, за никъде не си, за вас! Само на масата. Марков и Димитров комбинираха. Грешен пас на Димитров. Главашки стреля. Не успя да оцели очертанието на вратата. Стамбулиски. Димитров. Главашки пресече подаването за Марков. Аз значи разбирам, аз си по-добър от тя. Само то свири на световно бас. Ти на какво свириш? На европейско ли? Мерещиев. Ударна.
Енес Лев, който намери Мерчев на ъгловия. Сега бърза контра, Киро Димитров комбинира с Райчев, не успя да достигне за няколко сантиметра. Съдията, уважаеми зрители, на този мач изправи абсолютно безстрашно. Просто не забележил, специално от Германия дойде да обучава тукшните котеги, но трябва да обучава и съдията на нощната среща. Да, и както виждате, това е първият съдия, който дава интервю по време на мач, докато свири. Защото може да си го позволи. Искам, уважаеми зрители, да поздравя най-добрата операторка, която в момента горе снима. Поздрав за операторката с това попадение на Константин Мерщиев и резултата е намален 3 на 2. Вършат се в играта холандците. Абе, спа процедури ли му правиш, бе? Добре. Марков. Кирил Димитров. Опита пас към Станулиски и отлича на меса на Енес Лев. Енес Лев се пребори с Стамбулински. Мерчев отзад се включва. Отлично. Главашки. Много добра намеса на Кирил Димитров за отбрана. Стамбулински комбинира с Мартин Марков. Той връща на Стамбулински. Добре, Ланя и пусна пас към Димитров. Грешка сега на Тончев обаче. Стамбулиски сам срещу Тончев и Балежи. Второто си попадение в матча и четвърто за Испания. Сашо, добре ли си, бе? 4 на 2. Ново попадение. Отново два гола пъти за Холандия. Ей, черна кръв потече! Изстрел от центъра на Мерещиев. Стоянов обаче внимава. Райчев, Димитров. Данков, Марков. Между двама Марков. Найденов бе срещу него, но успя да пусне пас към Райчев, който стреля. Този път Тончев отразява и стрела. Пазя, Петьо! Петьо Танасов. Гардира добре топката. Пас към Кирил. Димитров. Сега той изпълни срещу подаване. Райчев. Стоянов. Той търси Димитров. Той с едно докосване към Данков. Атанасов. Енес Лев го блокира. Сега Марков. Опита технично да му премине през Милков. Без успех. Начев. Прочетете, това е Атанасов, разбира се. Начев все още му се оказва медицинска помощ, заедно с Александър Христов, двамата. Както ви напомням, удариха главите си взаимно. Сега си извън игра. Найденов тръгва и стреля. Отлично, обаче Станислав Данков блокира и стрела. Лош пас на Светлин Енес Лев и бърза атака сега за Испания. Атанасов. Залага, че ще подаде и стреля. Но Милков застана на пътя на топката. Много странично. Подаване ще има за Испания. Райчев, Марков. Срещу него е Найденов. Порец от винтове на Марков. Комбинира с Атанасов. Той стреля. Милков обаче за пореден път е на пътя на топката. Атанасов изпълни стрещу подаване. Опита да намери Марков в наказателното поле. Там обаче Найденов подложи крак. Димитров. Енес Лев срещу него. Сега Мерчев пресира Данков. Токато стигна до вратаря Стоянов. Той комбинира с Райчев. Милков обаче го спря и сега Главашки опита атрактивен удар. С така наречения бот. Мерчев изпълнява агови удар.
опита прострелен пас на казателното поле, но единственото, което постигне е да изкара въздуха на своя съотборник Ангел Лавашки. И по-точно може би в Словените го оцели. Да. Александър Христов, кучето напусна пределите на терена. Лоша контузия получи. Виждаме обаче Иван Начев, че ще успее да продължи срещата. Трябваш да бежа! Марков опита комбинация с Начев, не е подготвен Начев за паса. Айбе е доста силен, между другото. И трудно завладяване. Нарушение. В полза на Холандия. Мерашчиев е за топката. Директен обстрел, може би. Има заучено положение. Виждаме Найденов е на стената. Опита Мерашчиев директен обстрел. Сега Милко стреля. Без успех. Дълъг пас. Сега към Стамбулиски. Не успява да даде обаче. Точ! Ще има странично подаване. Милков ще го изпълни. Джонго там, Джонго! Там, Джонго! Нари, Стамба! Лошо изпълнение на Милков. Намери гърба на Найденов и сега. Испания организира атака. Начев не достигна топката до него. Сега Мерашчиев от движение опита да засече. Много атрактивно и красиво. Ще да стане. Още 11 минути до края на срещата от група Б. Между Испания и Холандия. Първи матч от тази група Б. След като с нощи Бразилия нави с 7 на 2 Хърватия, а днес Мексико срази Камерун с 5 на 2 в група А и двата тима вече имат по 3 точки там. Сега предстоят среща от група Б. След тази среща от 12 без 15 ще наблюдаваме и другото дерби от тази група Б между Чили и Австралия. Чили е представляван от отбора на PMP Brilliantine, докато Австралия ще са колегите от БНТ. Другите два тима в група Б. Една топка е горе по назема. Загубихме топката тук на първи терен и очакваме нова. Загубихме! Ей, е сега. Чуваш ли? Ето я и топката. Прощете, уважаеми зрители. Начев. Борис е незлив срещу него, успя да измъкне топката. Стамбулиски сега е с нея. Пас към Начев. Опита да прехвали елегантно. Тончев на вратата. Атрактивно изпълнение, но без успех. Тончев. Главашки. Незлиев. Отново Незлиев опита да премине през Данков. Изстрел сега на Незлиев и Стоянов спасява вратата си от трети гол. Мерашчиев. Прострелен, удари, може би дори да директен отстрел. Опита да копира изпълнението на Кирил Димитров. Без успех обаче. Сега Кирил Димитров отлично владя. Начев, Димитров и нов гол. 5 на 2. Феноменална атака на Испания. С по едно докосване видяхме игра. Горе го паркира Сашо в бокса. Красота.
Blavaški. Kombinira se Merčev, Stojanov. Попай, и чак то отново е извън пределите на терена. Дайте друга! Нова топка! Докато чакаме топките, може да чуем и мнението на главния сега за матча. Какво ще споделите? Интересен матч е получава. Искам да поздравя двата отбора за коректното отношение. Само един е човек, който Христо Стамбулиски, но той този матч така държи много прилично. Да, почваме. Уважаваме, да оставим, защото започваме ръкове среща. Стамбулиски, Владе. Киро Димитров. За едно успя да отправи удар. Димитров. Избягам от топката в последния момент. Сега е не зли, Владе. Георги Милков. Мартин Марков. Стамбулиски. Отново Марков. Димитров връща на Марков. Страхотен. Пас на Марков, но дойде малко дълъг за Димитров. Стамбулиски намери Марков. Марков, Начев комбинира с Димитров и поредна комбинация. Начев Димитров завършва с 6-ти гол. Не, 6 на 2. Джобело, удари му една глава. Главашки. След подновяването на играта от център, отново сега Мерчев играе. Милков. Главашки. Нарушение. Ползване на Холандия. Найденов. Мерчев опита да порази целта, но отлично намеса на Стоянов и сега Атанасов сам срещу Тончев. Премина го елегантно, но избягам на топката. Опита да върне на Димитров, но точно и организира контра с този пас Атанасов. Отлична комбинация между Мерчев и Главашки, но последния пас бе дълъг за Ангел Главашки. Стоянов. Димитров. Димитров подава към Начев, той му връща. Отново Начев остава доста хора непокрити. Виждаме сега, че Марков може да помисли доста дълго време какво да прави с топката и седмо попадение. Вижте, че Иван Начев отбелязва това попадение. Георги Милков. Мерчев. Стоянов. Стамбулиски. Намира Начев в центъра. Той комбинира с Атанасов. Марков пропусна за Димитров. Димитров пушна между краката на Главашки, отново поредна страхотна атака, но Начев от няколко сантиметра прехвърли вратата. Енезлиев, Начев, чисто, чисто, чисто. Милков чисти напред, където Мерчев няма как да се пребори с Стамбулиски. Нарушение. Полза на Холандия. Енезлиев.
Упита пас. Начев обаче го избива в тъч. Найденов. Няколко финта. Атрактивни. И пас на казателното поле, където нямаше негов съотборник. Стоянов и Штамблиски комбинират. Сега Атанасов тръгва напред. Подава на Димитров. Отново Атанасов, Марков. Дали ще види Димитров, който се включи? Ясно. Найденов обаче. Отлично се намеси и отне. Енезлиев. Тончев. Милков загледи там пресирано от Димитров. Сега Марков. Отлично намери Димитров и елегантно. Димитров карва осмо попадение във вратата на Холандия. Очертава се голяма победа за испанците. След като имаха трудни първи минути, виждаме втората част успяха да пречупят отбора на Холандия за нова победа. Е, тук е къде? Глашки, Енезлиев, опита да прехвърли Стоянов. Димитров, Стамбулиски. Найденов и Енезлиев с овча силия отнеха топката, сега Глашки. Киро Димитров срещу него. Премина през Димитров Глашки, все пак там Марков се намеси. Премина сега през Главашки и тръгва напред. Доста терен може да спечели. Няма кой да го посрещне. Стамбулиски връща към Димитров. Стреля. Е, как лушиш отвън къде, ама ние тичаме четири човека. Атанасов. Милков успя да се пребори с него и да стигне до аут. Енезлиев, Атанасов върши нарушение срещу него, сега най-много бързо поднови играта. Милков, Найденов, Енезлиев, Димитров му отне. Много премина, добре Димитров покрай. Сега Димитров, нов пропуск на Кирил Димитров. Доста попадение е отбеляза Димитров, но и пропусна 2-3 100% ситуации. Енезлиев. Главашки се пребори там отлично с Атанасов, но Стоянов е на штрек. Марков, Димитров. Много Димитров към Стамбулиски. Много Димитров. Добра намеса на Милков в защита. Значи сега търси Марков. Той комбинира с Стамбулиски. Стамбулиски намери там непокрития Димитров, който движение опита да отиграе. Не оцели вратата обаче. Тончев търси напред Мерчев. Сега Атанасов в желанието си да върне назад към Стоянов, който обаче бе излезнал. Го прехвърли и отбелязва. Трети гол за Холандия. 8-3. Саше, как е там бе? Удар от центъра на Стамбулиски Греда и после много комично. Топката срещна гърба на Тончев и едва не влезе във вратата. Енезлиев атрактивно премина през Димитров. Марков обаче спя хода на Енезлиев. Вълков, Георги Милков не е достигнал тази топка. Стамбулиски. Комбинира Димитров. Опита пас към Начев и това бе всичко в тази среща. Победа с 8-3. Записва Испания над Холандия. Първи матч група Б. Тръгват с победа испанците в Мини Уърлд Къп 2014. Само след 2 часа останете с Близо ТВ или превключете на БНТ, за да гледате Испания и Холандия. След това се върнете на Близо ТВ, където ще може да наблюдавате пряко в ефира матча Чили и Австралия, PNP Brilliantin срещу БНТ в напрегнато дерби, второ от група Б. Да видим как ще се подредат тимовете в тази група. Утре отново 3 мача пряко в ефира на Близо ТВ, но
повече подробности ще научите в следващото ни включване. За сега довиждане тук от Bauhaus Arena.